Харесва им. Просто аз имам впечатление, че тук даже и в това малко магазинче се възхищават, особено софиянци, като спрат. О, какво симпатично магазинче, колко е хубаво. Тъй, че според мен, даже и от другите градове, улицата много им харесва. Изключително. Просто има атмосфера в тази улица. И точно това е предимството, че е много близо до главната. Единственият проблем на улицата са това, че я превърнаха в паркинг. За мен тази улица, по към Стария град, трябва да бъде абсолютно пешеходна зона. И това ще бъде голямо предимство. От първия път, който е проведен фестивала, го приемам като истински празник. Кана си приятели, идват тук, когато беше и с масички. Много приятно. Събитията са много интересни, концертите, всичко е много хубаво. Просто пожелавам да стане една традиция така постоянно.